Здравей! Здравей! Ще се радвам днес да ни разкажеш малко повече за вашите биоградини Алваново. Как сте започнали, как се е родила идеята? И така, преди 13 години аз и моя приятел, на първо място приятел Ростислав, намерихме земя, която ни беше предложена да закупим. Това са старите лозя на село Алваново. Интересното за тях е, че те не бяха обработвани, преди 13 години не бяха обработвани от около 25 години. Което в нас зароди идеята, каквото и да отглеждаме на тези стари лозя, да бъде биологично. Понеже това е един парцел, който се състои от стотина малки парцела по 1 декар, започнахме да изкупуваме лека по лека изоставените лозя от местното население. След което, разбира се, те бяха в много лошо състояние. 25 години едно лоза, което не се гледа, става така доста като джунгла. Беше много трудно да ги изчистим, но преодоляхме и това. Засадихме решихме да засадим, да отглеждаме сорт Стенлей слива. И така някъде около 8-9 години, всяка година, преземайки декар по декар, засаждаме и в момента годината е някъде около 70 декара, 80 засадени сливови овошки. Също така имаме и 245 дървета круша, сортове Попска и Паскрасан. Това са зимни сортове, много интересна круша. Гледаме ги на 2 декара, по-метен принцип, на почти 4 метра височина, голяма красота и когато цъфнат. В момента имаме някъде около 3500 дървета слива, както казах, 245 дървета круша. Правим студено пресовано масло също от сливовата яка. Сушиме сливата по естествен начин на слънце в сушилни, които са с размерни метър на 2, под наклон, гледайки слънцето с наклон отгоре. Може би на снимките извън мене се вижда всичко това. Това е най-естественият начин за сушене на плодове между 7 и 12-13 дена. Сливите се сушат много бавно, на ниска температура, не превишава 52 градуса. Температурата в сушилните, и то много рядко тази температура не достига. След което прибираме в хладилници, оттам нататък опаковаме в хартиени пликове задължително. Не обработваме по никакъв начин сливата от дървото, се измива, цепи се, маха се костилката, която костилка също отива на сушилни и се суши. От нея правим студеното солоното масло. След като изсъхне сливата, прибираме, както казах, в хладилница, след това опаковаме и пристигат при нашите клиенти слънчево сушени сливи. Те запазват всички свои вкусови качества, защото не са сушени изкуствено, всичкото отгоре са биологични. Не пръскаме с конвенционална химия, имаме си наши рецепти, част от които са концентрат от коприва, тютюн, чесън и други наши малки неща. Малки тайни. Да. В момента е сезона на синята слива. Всъщност вече сте изсушили, може би, по-голямата част от плодовете и предлагате от новата продукция. Вече сме изсушили част от сливата, все още има изсушилката заложена слива, понеже имаше няколко дена лоши, т.е. без слънце, и този процес се бави. Но имаме нова реколта, която предлагаме в момента на пазара. Правим масло от сливова ядка. Това е масло, което е студено пресовано,
Различното при нас е, че ядката не се нагрява, както при конвенционалното сушене на сливи, и запазва абсолютно всички свои качества. По отношение на защита от свободни радикали, маслото е 8 пъти по-добро от аргановото масло, което знаете е марханското злато. В самото масло има и една част амигдалин, витамин B17. Този витамин се бори изключително успешно с всички онкологични заболявания и поради тази причина може да се ползва и като дресинг на салата. Да слагаме зехтин или други олия, се дресираме с масло от сливова ядка и си приемаме директно амигдалина, витамин B17. Нещо, което пропускам за сушената слива като консумация, една рецепта, която я знаем от доктор Илюова и от Съвестко Станков. Вече едно време преди да се легнете, натисвате в половин литър вода 10 сливи, сушени сливи, сутринта изпивате водата и час и половина след това до обяд изяждате сливите. Това е по този начин във водата се отделят всички витамини, минерали, които са изключително полезни за старта на вашия ден. Самата слива от водата се активира. Хубаво е водата да не е чешмата, филтрирана. Да. И така, правиме пестил. Пестила, това е шоколад на българите от преди стотина години. Най-голямата ни референция са децата, защото избягват захарните изделия, ако правилно ги подмамим, спират да ги едат, което за нас е голям успех. Правим и сладко от слива, много малко хора знаят, че сливата си е самодостатъчна. Няма нужда от това да се добави каквото и да е друго в нея, а единствено и само слива и време. Например, сладкото се прави за около 4 часа на водна баня, а пестилът на около 7 часа. Като пестила, след като излезе от водната баня, отива пак на слънчевите сушилни и за него се казва следното, че колкото по-дълго време стои, по-вкусен става. Т.е. по Коледа става най-вкусен. Да. Озрява достатъчно добре. Озрява е достатъчно добре и може да замести всеки един шоколад. Това, което предстои пред нас е нова козметична серия, в която преобладава маслото от сливова ядка, много добре уважавана, така много позната козметична фирма Варненска. Ще ни прави нашите продукти, като, както казах, много хора, че се добавя маслото от сливова ядка в самите масла. Да. Ще правим 3 сапуна, това са един ще бъде с мек ексфолиант, другия ще бъде с твърд ексфолиант. Ексфолиантите също са от кюспето след пресоване на сливовата ядка, а твърдия ексфолиант ще бъде от самата костилка, смляна финно. И твърд шампуан за коса също. Звучи много интересно, задължително трябва да ги опитаме. Имате ли някакви планове за градините, някакви новости, които сте подготвили? Това, което обмисляме в момента, другия изключително полезен плод, това е черницата. Сега получваме сортовете черница, които могат да бъдат сушени също на нашите сушилни. И понеже се разминават във времето с зрението с сливата, и можем да си позволим да сушим и черница. Предполагам, че ще са нужни поне 3-4 години, за да излезем на пазара този продукт. Да, предстоят много интересни неща при вас, значи.
Поканваме всички, които решат да погледнат градините. Лично за мен е най-красив момент, когато цъфтят самите сливи. През Много пролетта. хора идват в градините да се разхождат, понеже по това време пчеличките жужжат. Много миризми около нас на прясната църквена слива и други билки. Така че приканвам нашите клиенти да заповядат, когато им е удобно. Да ви гостуват в този период през пролетта. нашите градини. Чудесно. Много ти благодаря за този разговор. Аз каня, освен в градините и клиентите да заповядат и на щанда на Биоградини Албаново, за да видят какви вкусоти и какви също козметични продукти ще им предложат там.